Къде съм? Серхан, успокой се. Ти си в болницата, ние сме с теб. Не се тревожи, всичко е наред. Ние сме тук. Татко! Синко! Полека! Ще го нараниш. Добре ли си? Добре съм, сине. Татко! Синко! Аз съм Едже, но не мога да се доредя, татко. Ела тук, малка моя принцесо. Ела. Тате! А сестра ти? Чегла, къде е? Серхан, спокойно, тя ще дойде. Чегла ще дойде. Чегла? Ела тук, ела. Скъпата ми внучка даде показания пред полицията и спаси братята си. Браво на нея. От сега нататък няма да допускаме безполезни хора в живота си, нали? Имаме ли сделка? Който ти е причинил това, трябва да понесе отговорност. Моля ти се, достатъчно. Няма да се забъркваш в повече каши. Той само се шегуваше. Онзи беше безполезен глупак. Той си навлече неприятности, като се забърка с баща ти. Тази глава няма да бъде затворена, докато сметката не бъде платена. Кажи на пазача да дойде и да прибере този негодник. Погледнете ме. Аз бях. Аз го намушках. Чувате ли? Ако някой провали освобождаването на Метин, ще убия и него. Разбрахте ли? Братко Метин, всичко свърши. Край. Сега отиваш при дъщеря си и няма да се връщаш тук. Серхан, защо си станал? Още не си добре, връщай се. Ако остана на легло още няколко дни, тази болница ще фалира. Мисля, че всички могат да се върнат на работа. След като приключихме с всички напасти. Бързо оздравяване! Бързо оздравяване! Благодаря. Връщаме се на работа. И стой далеч от семейството ми. Така ли е? Отговорността, за което си сложил на плещите на едно младо момче? Яман Али е твой син. Нали знаеш? Не е твой наемник. Момент. Наистина ли оставяш сина си в ръцете на Антихриста? Спри! По-бавно! Това е проходилка, не е протичалка. Кога отиваме на матч? Сега, като чу, че ще го изписват, се разтича. Не тича, ами лети. Хайде да видим. Дай ми това. Дай ми я. Дръж се. Хайде да седнем. Ела, красавецо. Седни. Ще ти събоя обувките. Не, остави ги. Трябва да ги разтъпча.
Моля те, изнеси ги от стаята. Обувките смърдят вече. Яман, Да. доктор Гювен ще дойде на мача, нали? Каза, че ще ритаме, като ми изпишат. Докторът не може да дойде. Но той обеща, че ще играем матч. Така де, ние ще играем. Не може ли? А и той спази най-голямото си обещание. Приключи. Няма да се върне. Гювен? Али каза, че си тръгнал, но явно не си. Доколкото виждам. Добре виждаш. Като майка на 4 деца, ти знаеш много добре, че не можеш да обърнеш гръб на децата си и да заминеш. И аз не можах да обърна гръб на сина си. Особено предвид, че не е в безопасност. Какво означава това? Означава, че оставих документите си на човешки ресурси. Може да помолиш съпруга си да подпише назначението ми. Какво целиш с това? Неслихан. Много размишлявах и реших да остана тук, близо до сина си. А когато му дойде времето... Когато му дойде времето, какво? Когато му дойде времето, аз лично ще кажа истината на сина си. А сега... извини ме. Хайде да тръгваме. Едже да си почине малко. Хайде. Не си отивай, моля те. Така или иначе, ще бъде изписан утре. Нека прекараме още малко време заедно. А и може никога повече да не се видим. Нали ти каза, че ще играе футбол? Ще имаме нужда от публика. Трябва да си мажоретка. Докато този матч се случи... И ти ще се излекуваш. Нали, Умут? Точно така. Хайде, красавецо. Хайде. А, така, браво. Ела. Всичко ще се оправи. Започни да си пиеш хапчетата, след месец ще коригираме дозата, нали така? Добре ли си? След цялата тази драма, ако кажеш колко може да съм добре, ще те разбера напълно. Просто си мислех, че имаш нужда да погледнеш живота през очите на някой друг. Комедия е. Иска ми се да видя усмивката на красивото ти лице. Ако ти се ходи, де... А? Добре дошли на нашето погребение. Дори името те разсмя. Тези хора знаят какво правят. Какво ще кажеш? Чагла, момичето ми. Това билет за кино ли е? Малко е рано за социализиране, хлапе. Шофьорът те чака. Той ще те откара направо от дома. Става ли?
Директно. Ти остани. Какво си мислиш, че правиш? Исках само да се усмихне малко. Искаш дъщеря ми да се усмихне заради теб ли? Не заради мен, а заради филма. Аха. Погледни ме. Отвори си ушите и слушай внимателно. Не се възползвай от слабата психика на дъщеря ми. И не се опитвай да гониш празни мечти. Иначе ще те погреба до онзи рюзгяр. Стига, Чичо Серхан. Нима ме приравняваш с този рюзгяр? Чичо Серхан? Откъде тази близост, а? Чичо Серхан. Толерирам те. Само заради Аман Али не изпитвай търпението ми, момче. Ако не разбираш, ще повторя. Ще стоите далеч от децата ми. Защо? Какво сме направили на децата ви? Не ми говори толкова нагло или... Лечението на умута е пред приключване. Ще си вземете умут и ще се преместите в къщата, която сме ви определили. Не се мотайте твърде много. Не ви искаме къщата. Нямаме нужда от вашите подаяния. Слава Богу, имаме къща, в която да живеем. Щом имаш дом, върви по дяволите. Това хотел ли е, а? Хотел ли е? Серхан, Серхан. Момент. Какво правиш тук? Не си ли тръгна, нали те изпратих? Отказах се. Не е зле да свикнеш да ме виждаш в болницата. Какво става? Не питайте, докторе. Не питайте. Много съм ядосан. Успокой се. Сериозно, много странно се държи този. Успокой се. Успокой се. Виж го само. Да не сме му роби, за дето ни е направил малко услуга. Говори по-тихо. Да не е много велика. Като му доскоче, може да дойде и да ни ушамари. Така ли, а? Седни, в болница сме и не викай. Хайде, седни. Кажи сега, какво ти каза, че те вбеси така? Купи билет за кино на Чагла. Момичето премина през много премеждащ. Се отрази добре да помисли за нещо друго. Добра идея. Тогава дойде този господин Серхан. Каза, кой си мислиш, че си? И завърши с обиди. Каза, че прекаляваме и трябвало да стоим далеч от децата му. Търпял ни само заради Аман Али. Вика, че щял да ме погребе до онзи рюзгяр. Представете ли си, докторе, какво сме им направили? Толкова лоши хора ли сме? Хайде, кажете ми. Толкова лоши ли сме? Не, синко. Не си мисли, не бива ли си. Да влиза през едното и да излиза през другото ухо. Вие сте прекрасни хлапета, наистина. Луд ли си? Ела тук. Негодник. Онзи какво прави тук? Защо ми вика, свиквай да ме виждаш тук? Не е възможно да си го наела, нали, Неслихан? Ами... Питам, какво прави доктор Гълен тук? Успокой се, моля те. Да се успокоя. Колко по-спокоен да бъда, Неслихан, а? По-спокоен няма накъде. Серхан, моля те, казвам ти. Какво точно искаш от мен? Кажи ми го ясно. Какво стана? Липсвахте ли си? Възобнови ли се любовта ви? Не ставай смешен. А какво да правя, Неслихан? Би ли ми казала какво да правя? Да се оттегля ли? Да взема децата и да си ходя? Какво?
Или трябва да стана убиец? Да го убия ли? Какво да направя на Сихан? Стига! Тези неща тук не се обсъждат. Ела, ще говорим отвън. Мамо, какво правиш? Никъде няма да ходя, ясно ли е? Спри. Отиваш в Измир, в лятната вила. Този тип е непредсказуем. Ще ти създаде ядове. Години наред си ме лъгала, а сега се опитваш да ме отдалечиш от татко. Така е, защото баща ти е болен. Разбираш ли, той е психопат. Чуваш ли ме? Разбираш ли ме? Искам да го чуя от него. Защо да ти вярвам сега, когато години наред си ме лъгала? Рюя, не ме подлудявай. Ако не е убиец, защо лежа в затвора? Дъще, баща ти е убиец. Приеми го. Какво ще прави? И мен ли ще убие? Да, той почти те уби в онзи инцидент. Не може да му се вярва. Скъпа Рюя, ти нямаш баща. Разбери го най-сетне. Никога не си имала и няма да имаш. Аз те отгледах. Винаги съм била до теб и винаги ще бъда до теб, скъпа. Този мъж няма права над теб. А ако го върнеш в живота ни, няма да ти простя. Никога. Запомни го. Мразя ви и двамата. Мразя това, през което ме накара да премина. Мразя твоето съществуване и неговото отсъствие. Мразя ви и двамата. Рюя. Рюя, дъще. Не говори глупости, не дей. Моля те, Рюя. Рюя. Той е на свобода. На свобода е. Серхан? Хайде, Серхан, вдигни. Добре. Слушам те. Първо да седнем някъде. В момента седим. Казвай каквото имаш и не ме побърквай. Не е лесно за обяснение. Какво стана? Спахте ли заедно? Изневери ли ми? Колко пъти? Докато бях в затвора? Серхан, моля те. Защо тогава не си тръгва? Защо ще се мотае наоколо? Защо не се връща при детето и жена си? Защото детето му е тук. Гювен е бащата на Али. Исках да ти го кажа по-рано, но... не можах. Млъкни. Съжалявам. Млъкни. Съжалявам. Ако ми позволиш, ще ти разкажа всичко от начало. Неслихан. Слез от колата преди да съм предизвикал катастрофа. Добре.
Съжалявам. Да. Добър ден, господин Серхан. Бяхте любопитен за процеса по отношение на Хасан Чала, който ви нарани в затвора. Чакай. Кой е Хасан Чала? Метин Аркан ме нападна. В момента чета доклада. Затворникът Хасан Чала е признал, че ви е намушкал. За това сочат и показанията на затворниците в отделението. Метин Аркан вече е свободен. О, по дяволите, затварям. Не му казвай. Знаеш ли, че ставаш по-бърз? Няма, докторе. Браво. Браво на теб. Ще стискаме зъби. Докторе, какво правиш тук? Не се ли разбрахме? Какво ти става? Успокой се. Не се меси. Успокой се и ще поговорим, хайде. Не приключихме ли с разговорите? Не ти ли казах да си тръгваш и да стоиш далеч от семейството ми? А? Какво семейство, за Бога? Ако не знаеш за какво говориш, не се меси. Какво скъпоценно семейство имаш? Харчите хората като монети, докато разправяте моето семейство. Отръпни си се, успокой. Какво искаш? Да направя избор. Това ли искаш? Те също са мое семейство. Не ме поставяй по средата. Не оставай по средата. Избери откачения си брат и безхарактерния си баща. Ще ти щупя главата, ей! Давай! Стига. Намирате се в болница. Ти не се меси, докторе! Али, достатъчно. Какво става? Стига вече. Какво става? Упомни се. Това не си ти. Но който и да си в момента, аз ще намеря истинския Яман и ще го изкарам навън. Вярвай ми. Синко, каквото и да си мислиш за Гювен, не е вярно. Повярвай ми. Гювен не заслужава такова отношение. Серхан? Метин е бил освободен. Да, знам. Защо не ми каза по-рано, ако си знаела? Ако си беше вдигнал телефона, щеше да знаеш. Сега съм си вкъщи. Ела да видим какво ще правим. Какво ще правите ли? Първо, от сега нататък няма да можете да спите без да заключите вратите и прозорците си. Бог, който не убива, не убива, а Серхан. Това прави два пъти. Третият е за щастие.
ще се срещнем отново. Сърхан, помогни ми! Шебнем, Шебнем! Полиция? Здравейте, искам да подам сигнал. Обади се на дъщеря ми. И кажи всичко. Метин, не дей. Не дей. Това няма да й помогне. Обади се на дъщеря ми. Кажи всичко, което си направила. И аз ще я отведа от тук. Обади се. Мама. Каза ми, че се е оженил. Има ли и деца? Знаеш ли, че завиждах на деца, които не съществуват? Цял живот съм им завиждала. А се оказва, че е бил в затвора. Какво казва майка ти? Защо е скрила от теб? Искала е да ме защити. Той бил опасен. Бил убиец. Баща ми. Може и да е така. Но нищо не означава. В края на краищата и ти едва не се оказа убиец. Това е животът. Понякога не изиграва лош номер. Няма да знаеш, докато не го изслушаш. Може да е било неволно, може да е било злополука. Тогава защо не ме е потърсил? Там няма ли телефона си? Имам чувството, че животът ми е пясъчен замък и се срутва върху главата ми. Добре дошла в клуба. Такъв е животът. Добавяш пясък и почва към сместа. Мразя ги и двамата. Никога повече няма да се върна. Никой от тях няма да ме открие. Не знам дали баща ми ме търси, но майка ми... Никога повече няма да види лицето ми. Къде ще отседнеш? Не знам. Колкото по-далеч, толкова по-добре. Имам приятел в чужбина. Ще му се обадя, ще се оговорим. Вече не съм дете. Не ми позволиха да изживея детството си. Виж, да направим следното. За сега не отивай толкова далеч. Остани тук. После ще го мислим. Защо да оставам тук си? Какво ме задържа тук? Помисли си. Какво имаш? Кого имаш? Хора, които биха погребали труп за теб и така нататък. Той би го направил за всеки. Не съм специална за него. Той не обича мен, а хората. Хуманист, разбираш ли? Дори веднъж не ми каза: обичам те. Може ли да полегна малко? Уморена съм. Да, легни и поспи.
Не вдига. Хубаво. Ще чакаме. Какво ще чакаме? Дъщеря ми. Тази, на която не си се обадил нито веднъж? Тя дори няма да те познае. Детето отдавна е забравило лицето ти. Знаеш ли какво ще се случи? Тя няма да ти прости. Добре го знаеш, нали? Млъкни. Какво мислиш, че ще стане? Че като й каже, че съм изневерила на баща и тя ще се хвърли на врата ти? Че ще ми обърне гръб или какво? Пак ще дойде при мен, при майка й, която я отгледа. Млъкни. Погледни се само. Какво можеш да дадеш на дъщеря си, освен нова травма? Истината. Мога да й дам истината. Истината. Нима, знаеш ли каква е истината? Още преди да си видял Рюя, ще си се озовал обратно в затвора. Помощ! Помощ! Ще ме убие! Помогнете ми! Иска да ме убие! Помощ! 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 Помогнете ми! Ти си най-голямата беда, която може да сполети човек. Но няма да оставя дъщеря си. Знай това! Полиция, отворете! Помогнете ми! Моля ви, помощ! Помогнете ми! Той щеше да ме убие. Там е. Избяга? Ще повдигне обвинение. Помогнете ми! Разочарован съм, Умут. Очаквах повече от теб. Какво съм направил? По-скоро ме интересува какво не правиш, а не какво правиш. Когато се карат така, не мога винаги да съм там, а те май постоянно се карат. Трябва да се намесиш и да кажеш: братко, спри, какво правиш? Трябва да се намесиш, вече ходиш. Напомням ти. Те няма да ме слушат. Няма да те слушат? Момче, те биха умрели за теб. Как няма да те слушат? И ти не се връзвай много. Трябва да прощаваме на Яман. Има много проблеми с семейството си. Проклети да са проблемите му, докторе. Ще ми се да зареже това семейство. А ако се върне при нас, няма да има никаква грижа. Да ви кажа ли нещо? Започва все повече да прилича на баща си. Я стига. Какво общо има Яман с Серхан? И мачът ни отпадна. Момче, от няма 2 дни ходиш. Какъв мач, за Бога? Защо? Лошо ли ще е? Според мен ще е страхотно. Яман също щеше да дойде. О, разбира се. Видяхме колко много се интересува Яман от мача ти. Разбира се, че ще дойде Яман. Боже, Боже. Не се притеснявай. Утре те изписват, нали? Добре, тогава трябва да го организираме веднага. Ще направим мача утре. Умут ще получи правото на началния удар. Чули, Джесур? Повикай всички от квартала. Колкото повече хора, толкова по-добре. Ами, Яман? Той също ще дойде, нали? Остави на мен, не се тревожи. Виж го колко е щастлив само. А казват, че бедните не се смеят. Ние се смеем много повече от уния сухари и сой салан.
Аз си. Ало, Яман. Прибери се вкъщи. Кое е вкъщи? Браво, бе, човек. Браво, че ме питаш. В нашето вкъщи, разбира се. Какво се е случило? Рюя е тук. Ела и я прибери. Ти ли не е Гювен Неслихан? Не са могли да се свържат с Серхан и звънят на мен от болницата. Какво става, Неслихан? Каквото е писано да се случи, татко. Гювен не замина. И аз не го повярвах, когато Али ми каза. Когато не се месиш, Гювен не е човек, който изоставя близките си. Това стана ясно. Нали не е казал на Али? Ще му кажа рано или късно. Нищо подобно. Това е затворена тема. Той е създал свое семейство и свой дом. Не му позволявай да провали отново живота на внука ми. А какво да прави? Как би могъл да изостави собствения си син? Няма да го позволя. Никой не ти иска разрешение. Ами Серхан. Той няма да го понесе. Никой не би могъл. Ами ако разбере. Вече му казах. Трябваше да го чуе от мен, вместо от някой друг. Каква беше реакцията му? Как мислиш? О, момичето ми! О, Неслихан! Как ще се измъкнем от това? Какво ще стане сега? Нищо няма да бъде същото. Този покрив ще се срути върху нас. Заради теб. И заради мен. Джесур? Къде отиваш? Вкъщи? Да, докторе. Реших да не бия на очи, затова си тръгвам. Заведи ме да види онази прословута къща. След като отказа предложението на Серхан Сойсалан, искам да знам дали си е заслужавало или не. Не очаквай твърде много. Като казвам къща, имам предвид мухлясала, влажна пещера. Определено трябва да дойда като лекар. Да не се разболее тъкмо сега, като го вдигнах на крака. Докторе, не разбирам защо Яман ти е толкова ядосан, но ти си цар. Качвай се, колата е там. Хайде, хайде. Съсипана е. Чувства се съвсем сама. Също като нас. Трябва да знае, че не е сама и да се почувства обичана. Колко повече мога да я обичам? Не го казвай на мен. Иди и го кажи на нея. Ами Алас? Алас ще свикне.
Никой не може да обича на сила. Не ме карай да се държа като голям брат. Алас ще го приеме, хайде. Хайде! Да не си излязал без да й признаеш за любовта си. Какво правиш тук? Ти какво правиш тук? Това е моето легло. Смешно ли ти? Може ли да излезеш? Искам да съм сама. Добре. Но къщата е и моя. Имам предвид на Яман. Тогава ще изляза. Какво става с вратата? Не можеш да излезеш. Аз си ни е заключила. Какво означава това? Аси би ли отключила вратата? Аси, стига глупости. Хайде! Не се хаби. Каза, че трябва да се разберем. Какво трябва да се разберем? За това между нас. Ти си виновен за това между нас. И то не може да бъде поправено. Опитах се. Нещо е станало с баща ти. Не е нужно да ме утешаваш. Не дей. Знам. Защото си най-силната жена, която познавам. Не съм толкова силна. Напротив. Много си силна. Защо ми причиняваш това? Защо се опитваш да ме утешиш? Утеши брат си. Какво има? Алас отказа ли се от мен? На теб ли ме остави? Стиснахте ли си ръцете? Ще ме вземеш ли сега? Рюя, не дей. Какво не дей? Какво ще направиш, ако Алас дойде утре и каже, че е размислил и иска Рюя обратно? Пак ли ще се откажеш от мен? Рюя! Ти си големият брат. Трябва да се научиш да споделяш, нали така? Просто се чувствам виновен. Заради мен се разпръснаха. Защото съм се изгубил. Не искам семейството ми да е тъжно и да страда заради мен. Пак се жертваш, нали? Но защо аз трябва да съм другата жертва в тази история, Яман? Вече те познавам много добре. Чувстваш се виновен към мен, но аз няма да бъде бреме на плещите ти. Не е нужно да ме утешаваш. Единственото, което ме притегля, си ти. Не виждаш ли? Въртя се. Скитам. И пак идвам при теб. Бягам.
Но се оплитам в теб. Скривам се. Но те намирам. Не мога да дишам без теб. Тегли ме към теб, Рюя. Не мога да се откъсна от теб. Ще си загубя ума. Ще си загубя ума без теб. Обичам те като куче, Рюя.